Аз съм Зарко Раев, днес е петък и това означава, че трябва да започнем с доброто на всички! Стига си викал! Реших да влезем в тему, защото смятам, че това е доста добра алтернатива на всичките други сайтове, от които всичко вече сме изкупили. Смятам тук да започнем да пишем просто Summer и да видим какво ще излезе. Отнема малко време алгоритъма да започне да ни показва всички простоти, от които ние имаме нужда. Електрическа водна пушка М416, М-ката не се пише така, но да, сега подходяща за дейности на открито летни водни игри с обхват на 26 фута или което е 74,98 см. Иде пратката ни. И днес, драги ми смехорцовци, имам специален гост, а именно... Баба Ванчи. Баба Ванчи. Обаче Баба Ванчи на Йоана, защото и аз имам Баба Ванчи, ама моята си е в Бургас. Не. Баба Ванчи на Йоана, знаеш какво ще правим днеска? Сега ще видим. Знаеш ли какво имаме тук? Не. Започваме с първия продукт. Ванче днес съм поръчал. Така. Имаме пратка. Щом трака така според тебе, какво е? Пак ще видим. Абе, от Китай. О, пратка от Китай. Това е някаква камера, може би. Не, това е воден пистолет. Как ти изглежда кутията за сега? Изтормозен. Малко изтормозна, но Ванче всичко, което идва от Китай е така. Това е нормално. Нормално, да. Кажа, виж. Това се е отваряне. Отваряно и да. Вече имаме минус. Това е минус. Ти кажа ли от кой уебсайт е това? Да чуя. От Тему. А знаеш ли, че някои хора им плащат да правят реклама Тему? Според тебе на мен платено ли ми е? Да. Ама не, не ми е платено. Я го дигни. Можеш ли да го дигнеш? Внимавай. Оле! Чужи колко от мене, бе. Защо е розово? О, майка, да. Това очаквахме, че ще се случи. Това може да го дадем на съседа. Момиченцето. То момиченце, ама те играят с така. Ако го включим това нещо сега, дали ще има... Дали ще работи? Въобще дали е зареден? Браво. Ванче, давам го на тебе. Какво ще прави? Чакай, спокойно. Нищо, ти сега ще изсъхнеш. Чак тук ма цели. Виж как... Как се смее Ванче. Добре. Като децата си играят. Ама виж, усмивка, нали? Усмихна се. Да. Значи това е хубав продукт. Че хубав ами. Добре, колко от 10 му даваме? Чакай, спри. Ма знаеш колко леко го пипа? Айде на 3 броя и двамата казваме едно число. 10. Чакай, броим. О, да броим до 10. До колко? 2, 1. 9. Ти колко му даваш? Че аз го харесвам. 10 му даваш. Че 10 му давам. Добре, 10. Добре изглежда. Следващият продукт е Това е музика, бе, Тему. Това какво мислиш, че е? Не разбира. Аз отдавна исках такова. Супер. Тамън. Какво е това? Вентилаторче. Вентилатор, че вземай си. Това кутията как дойде? Виж пак. Ма кутиите няма да им забелязва, защото и кутиите ни качествени. Нека видим дали работи. Това какво е? Това защо се разлепи? Добре. Имаме hand fan, т.е. ръчен вентилатор. Според теб работи ли? Ма трябва да работи. Работи. 10 че му да. Ма това е на 40. Той има още. О, сега на студено работи. Не разбирам каква е разликата, но интересното е, че може да го мърдаме, което е много добре. Как да увеличим... 120, 160, 199. Браво, бе. Я? Духа? Духа. Добре. Върши работа. Илана? Как е? 10 от 10. Разхождаш си се, не ми снимай. Чорапи, чехли. Ванче, колко му даваш?
10. Започва от 40 и пускаш после тази снежинка. Не схващам какво прави снежинката. О, майко мила! Хора, разбрах какво прави снежинката. То е ледено. Ледено, браво, бе. Пипни е това металното. Металното. Не. Е това. Ледено, нали? Леден. Хора, това е лед. Направо лед. Добре, окей, 10 от 10. 10. Аз не знам защо, обаче винаги се впечатлявам от някакви яки форми на ледени купчета. О, натискаш го, вадиш и то вече е станало лед. Следващия продукт, айде бъркай и ти вади. Какво е това? Виж, то на китайски пише. На китайски не разбирам. Хора, това нещо на снимката изглеждаше такова. Това е твой собствен контейнер за правене на лед. Доста... Ами тъй са. Много некачествено ми изглежда. Ами китайско да си видел нещо хубаво. Скъсах го. Това са върти. 20, 28, 3... Това за какво е? Слагаме го в тая невероятно качествена кутия. Сега ставам. Ще ходя да тренирам. Затова съм спортника. Може да си го вземете с Kodak F5. Но се сетих. Добре, какво се очаква да направим? Това за какво се върти? Нещо не схващам. Това е пълна пустотия. Тия обувки, бе. 20 лева обувки. Мале, ако са от тия супер меките, като изитата, ще ги взема. Така, следващия. Що мислим от обувките? Нищо бе да се с бели чехлите и бял потник. Тия чехли много ми ги обичаш да ми ги даваш. Ма те ти са и таман. Направо ти приличат. Какво? Лятно време трябва да са светло. Съгласен съм. Да. Обаче, виж какво имам. Я да видя кой има. Та-да! Охо! Значи, знаех си, че ще съм тук лятото. Да. И си казах, трябват ми чехли, защото Ванчето се има обува в едни чехли, дето не знам на кой са. Точно така. Тия чехли от кога са? На тъща ти. На тъща. Така. Правилно казвам. Какво мислиш за тази чехла? То като риба. Двамата едновременно ще ги тестваме. Лекичко, удобни. Добре, айде на 3 казваме колко от 10. 3. 3. 3, 2, 1, 10. Пак 10. Като са ми удобни, какво да правя сега? Особено комплектите. Направо бяха. Аз не мога да кажа на кого ти, много смешно го казвам. Джиджи. Джим Бим. Бим. Ма ти ги гледа нейните екипи, нали? Гледай ги. Виж харесаха ли? Всичките ми харесват. Виж, то е на същата марка и това. Браво. Може да си вземете от сайта на Jim Beam абсолютно всичко от сайта. Могат да си го вземат с моя код RAEF5 за 5% отстъпка. Да. Така че протеини, креатини, азотни бустери, бисквитки, мултивитамини, накратко всичко от сайта на Jim Beam. Може да си го вземете с моя код RAEF5, така ще получите 5% отстъпка на качествени добавки и така ме подкрепите. Гигантска надуваема плажна топка! Въобще трябва ли да ви го обяснявам, че това нещо ще го купуваме? Честно да ти кажа, не помня какво е това. Това е огромна топка. Що съм го поръчал това? Тук пак към същата фирма ли? Същия китайски букул. Да, ама много пазарят от китайските магазини. Там пликчета си купуваме ефтини, красиви, с дантели, такова. Добре, колко и даваме на тази топка? Мале, тя голяма за тебе, бе. Давай. Вау! Добре, колко и даваме на тази топка? 8. Не мога да повярвам. Ама аз наистина не мога да повярвам. Как въобще
Не сме се сетили за това нещо. Ръчна дробилка за лед. Той какво е? Това като го видях, си викам, трябва да го взема. Ми отблизо го гледам, някаква мелничка. Мелничка, точно така. За лед. За лед. Скрежина. Оле мали. Това е браснача един вид. Добре. Добре. Според тебе, дали ще излезе скрежина? Иди да знам. Този звук е ужасен. Еш снежинки. Че камерата тук направо. Добре ли сте? Има ли нещо? Има бе, има. Излезе скрежина. Това е голяма глупост обаче. То масата ще падне. Тя ще падне масата. Айде, продължавай да видим. Не може, нали? Ще го щупя, бе. Давай. Как не може да? Ако се щупи, да се щупи. Ама не ще. Ми не ще ми. Но то нямам сила така. И виж какво направихме. Едно голямо нищо, виж. И той. Той. И колко му даваме на това? Че от 5 няма да дам повече. И това се очаква от деца. От деца? Да се направи. Как ще го направи? 3. 3 направо 3. Да си ги държат. Голям 19 инчов надуваем сгъваем контейнер за къпане на стъпала. Това знаеш какво е? Той пояс ли кой? Това е мини басейн. О, мини басейн. За котките! Напълните с вода и кой ще седне вътре? Чи? Не, то е за краката. Той е за краката. То за едно мъничко мога да седне вътре. Вау. Студена ли? Колко му даваме? 4 да му даде. 100% български лев, дигитален, високо дефиниционен плаж на Хавлия. Славчо Ганчев му е дал 5 звезди. Това е Хавлия. 100 лева. Милионери, че не се подигравайте. Ванче, какво мислиш? Много е красива. Имаш и цвети на среща. Колко давате от 1 до 10? Ами 10. 10. Yes. Комплект за спасител от 4 части. Остайте хавлията. Полиестер. Ей, как си? Здрасти! Добре съм. Благодаря, надявам се и ти да си добре. Аз съм Какво много има? добре. В момента сме се събрали тук да поръчваме някакви простоти от Тему. И исках да те опитам какво означава полиестерен спортен стил. Ясно. Звучи като забавно пазаруване. Полиестерният спортен стил обикновено означава спортни дрехи, работени основно от полиестер. Да, благодаря ти. Да, извинявай, че те занимавам с глупости. Аз просто не мога да чета, окей? Спокойно, никакъв проблем не е, не се притеснявай. Да. Полиестерен. Аз не мога да чета, той е полиестерен. Добре, колко ми даваш на този Спасител. спасител? 10 ще му да. Yes! Следващият продукт, Ванче. Оле, Айде ти ще го разопаковаш. Че на мен ми стана лош. Защо поръчах толкова надуваеми работи? Уау! Не знам, защо ви прозвуча малко фейк, ма наистина се впечатлих от това нещо. Хора, аз ако бях на 5 години, това нещо теже нон-стоп да се върти в стаята ми и нашите щяха мъгли. Окей. За това се вълнувам най-много. Не си ли го правил това в детството? Кое? С такова нещо. Ти знаеш ли какво е това? Да, като бяхме малки имахме такива. Аз никога съм нямал такова нещо. Идеята е да тичаш към морето, да го сложиш, сложи го в водата и да вакуумираш водата. Го смуква. Добре, ти откъде го знаеш това нещо? Ами всички имахме такива като малки. Аз съм нямал такова нещо. Гледай сега.
Ванче, колко му даваме на това? На това ли? На мен на картинката ми изглеждаше по-голямо. Всичко е фалшиво, значи. Колко му даваме на това? Аз тъй като гледам 5 поне. Преносим душ за къмпинг 20 литра. Това е огромно, бе. 20 литра, значи 20 литра, това са 20 кила. Това е следващия продукт. И това е за хората, които искат да оцеляват. Гледай, бе! Виж, тук е водата. Отиваш на плаж, обаче няма душ да се измиеш там. Точно. И ти си носиш 20 килограмовата турба с вода. Колко му даваме на това? Айде 6. Гигантска надуваема палма с сърфбордове. Ето и нещо трябва да се надуй. Вау! Какво мислиш за това? Горе имам палма. И в крайна сметка, кое е любимото ти нещо? Вентилатора. Работи. 10 чемода. Палмата. И детския пистолет. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото.